Здравейте, потребители на YouTube, аз съм Пописто, това е Roblox, мап 55 левела, който ще се надявам да мина от първия път. В смисъл, от първия път ви говоря да не го разделя на части, понеже миналия клип се раздели на части, ето пратиха покана веднага, се раздели на части и нещо не ми се получи качването, за което съжалявам. Ще го обработя яко и чак тогава, нали? Така, разбрали сме се така. Този мап ще бъде разделен на 23 левела, 22, което не знам защо така избрах точно, но така да бъде. И това е което искам да ви кажа. Аз започнах вече. Значи, искам да ви кажа, имам двама приятели, които са също ще качват Eagle Gaming и The Boss. Ще има линк в описанието, където ще ви помоля, който линк искам да отворите и наистина да погледнете няколко клипа, защото значи да ви кажа нещо. Вие първо отворете клиповете на The Boss, ще има Counter-Strike, заедно с Eagle Gaming. Те работят двамата. Но Eagle Gaming, нали си има отделен канал, където не снима, може и да почне, но сега се снима с The Boss. Така че се абонирате за двамата, за да покажете, за да не се пренебрегне Eagle Gaming. Все пак и той участва в нещо. И, нали, да се абонирате за него, това е най-важното. След това да кажа нещо важно. Ако може да лайкнете Facebook страницата, това не е важно. Значи, знаете ли, че аз не съм за абонатите. Има едни хора, които искат само абонати. Аз знаете ли за какво съм? Аз съм за подкрепата, която вие ще ми давате. Вие ще ме предизвиквате. Скоро ще започна да играем Майнкрафт, понеже в момента аз по принцип снимаме Майнкрафт, но реших да разнообразя. Ще снимам малко и Roblox. И за нехаресалите ще снимам Трък симулатор 2013, понеже казвам понеже сега се играя, защото ме предизвикаха и искат да снимам и аз се тренирам. Долу-горе бивам. Ох, fuck you. Лотос е на 29-то право. Аз ще стигна на 23-то и ще се предам за втората част. Ето, ние почти стигнахме, бе, хора. Сега да по бялото Ай, ще пробвам първо по бялото. Опа. Сега, хора, ще се разделим, което не искам да правя. За да мога видеята ми да бъдат по-кратки, за да мога да ги качвам, понеже иначе не ми дава, което е странно. Нали, сега малко извратено е да ми дават. И този левел да мина и ще спрям. Надявам се първата част да ви харесала. Чакайте 30 секунди за втората. Това беше от мен.